magazinho. Deixa eu ver. Ah, eu tenho do magazinho. Então eu vou só tirar eles. Minha churrasca. Chega. Tá, já estou grito. E nem pouco. Ativa. Dessa crítica. Chega já crítica. Chega. Gostou. É boca. Chega. Pizza. Zimami. Tudo. Sandwich. Mostly in the Japan. Legend. Meal. So do it the 60. Dun. Do. Let's do it the 60. Tem uma forte proteína, botar e o tia. Tinha certo. Tu café ele nem se não sei a magazine. Mas Здравейте! Здрасти. Това колко пари? 58 долара. и 49 евро. Не може. Да, може. За тези всички сладоледи и тези всички неща. Тия всички сладоледи са около 50 цента. Това е моя магазин, не ми казвай какво да правя. Да. Плащам с карта. Или ще звъна на полис. Ехо, плащам с карта. Айде! Готово. Айде. Отивам и... Караше. Виждаме. И на вас. Лека вечер. Лека нощ. Лека вечер. Лека вечер. Давай. Ай. Лека нощ. Ай. Стоп, повышай. Хорошо. Духи и тук. Майчо фото. Майчо фотенина. Бачия полицай. Не мога да... Вижте сега. Отивам на аркейд. Чакай да го паркирам срещу... Не, няма да го паркирам срещу полицай. Сега, тук. Да знаят. Хората... Лейди! О, гър, фонтанина! Гургара, фонтанина, копляшма.
Чакай, той простак фотел ли ти използва? Кой си ти? Майка ти, що? Сега ли се открили? Не им пука. Отивам да игра на мотора. Аз рано си. Не можеш да играеш Roblox и Фотен. Не те иска. Фотен ми е приятел, махай се от тук, ма. И не пука, че си на Фотен гаджет. Седи. Ай. Махай се от тук, бе! Изявай! Ти! Ти гличваш като магаре. Я не ги чувам. Я се маха от тук или викам полиция. Викай, какво да правим? Няма да правим нищо. Айде, отивам от тук да се заминавам. Кажи на полиция, аз какво да правя? Няма да се занимавам с някакви простачки. Ай, махай се. Сиди. Аз не искам това. Чакай. От гробището дух ли? И не пука. Ай, отивам. Защо тази кола не е бърза? Сега. Ай, бърза. Ау! Ударих си крака заради това нещо. Пати. Пати след пати. Коликата. Това дух ли тук? Ай.